Тази седмица синема Confidential ви казва Добре дошли в Барселона или Bienvenidos a Barcelona. Един от най-обичаните градове в Европа запазил репутацията си на най-оживеното и гостоприемно място в Испания. Известен с невероятните шедьоври на архитекта Гауди, както и с лежерната си атмосфера и прекрасното си време. Локация за ваканция, бизнес или снимачна площадка. Испания и киното имат дългогодишна и много продуктивна връзка, дала на света творци като Луис Бунюел, Педро Алмодовар, Пенелопе Крус и Хавиер Бардем. Последните двама доста често са попадали в ленти, чието действие се развива в Барселона, мястото, където пламва и любовта им в живота. Един от най-известните филми, заснет там, е на Микеланджело Антониони от 1975 година и разчита на таланта на легендите Джак Никълсън и Мария Шнайдер. В The Passenger Никълсън е в ролята на човек, който приема чужда идентичност и попада в Барселона, където среща героинята на Шнайдер на най-известната улица Лас Рамблас. Разходката им ги отвежда и до парка Гюел, както и около някои от другите популярни сгради на Гауди в града. Педро Алмодовар напуска Мадрид, за да заведе колоритните си героини в Барселона, във филма «Todo sobre mi madre». Сред актрисите в лентата са Сесилия Рот и Пенелопе Крус. Крус попада отново в Барселона няколко години по-късно в един от най-популярните филми, използвал града като снимачна площадка. Друга европейска локация, любима на мнозина режисьори, включително, разбира се, и на Уди Алън, който преди няколко години я направи страшно популярна във филма си «Вики Кристина Барселона». Намирам се именно на едно от местата, станали и част от снимачната му площадка – Саграда Фамилия. Who exactly is going to make love? Hopefully the three of us. This guy, he doesn't beat around the bush. Look, senor, maybe in a different life. Филмът на Уди Алън става любим на много киномани с любовните си триъгълници, много вино и храна, както и няколко красиви жени, сред които и самата Скарлет Йохансън. After all, I have thoughts of killing you. What? Maybe she needs psychiatric help. Come on, Sabia! You're still in love with her. We are meant for each other and not meant for each other. А сега ни предстои да видим един разговор с една прекрасна испанска актриса, която ще ни разкаже колко е лесно, или по-скоро колко е трудно, за една испанка да прескочи в Холивуд. Изключително талантливата Елена Аная покорява сърцата на публиката още с появата си в провокативния филм на Хулио Медем «Сексът и Лусия». 3 години по-късно тя печели приза за изгряваща звезда на фестивала Берлинале, който обръща поглед и на света към нея. Това води до роля във филма «Ван Хелзинг» с Хю Джакман и Кейт Бекинсейл, както и участие в клипа на Джастин Тимбърлейк «Секси Бек». През 2011 година идва, може би, най-запомнящата се роля на актрисата във филма «Кожата, в която живея» на Педро Алмодовар.
Редом до Антонио Бандерас, който е в ролята на пластичен хирург, тя се превъплащава в опитното му зайче, върху което той експериментира уменията и желанията си. Вера Круз и носи престижната филмова награда Гоя. Елена участва в продукции по целия свят – Аржентина, Шотландия или Египет, както и често попада в големи холивудски блокбастери. Миналата година направи поредното си запомнящо появяване в ролята на доктор Мару във филма «Жената чудо». Красавицата се превърна в обезобразената зла докторка, чиято цел е да създаде газ, който да дава свръхсили. След години връзка с актьора Густаво Салмерон, днес нейна партньорка в живота е дизайнерката на костюми Тина Афуго. Елена роди и първото дете на двойката миналата година. Yo creo que siempre hay que encontrar el proyecto adecuado y una vez que encuentras el proyecto adecuado no importa la nacionalidad del proyecto, dónde se vaya a rodar, sino la misión que tienes, ¿no? Y lo que puedes aportar a ese proyecto. ¿Y usted, por ejemplo, quiere trabajar más en los Estados Unidos? Yo busco proyectos interesantes, proyectos que emocionen al público, proyectos donde el personaje que yo pueda interpretar aporte y sea determinante en la historia, un personaje que tome decisiones, que también es muy importante, y no me importa mucho la nacionalidad de los proyectos. Muchas gracias. Muchas gracias.